Вие преди малко казахте, че искате да работите за дядо Коледа. Защото се нуждаем от пари като едни тинейджери. Джуджетата ми работят за без пари. Няма значение, Снежанка е там, така че ще оправим нещата с нея. Тебе Снежанка ти е важна, не самия дядо Коледа. Снежанка и парите. Искате да ми откраднете жената, разбрах. Защото Снежанка е млада. С кой искаш да се снимаш, приятелче? С Йоан Петър. Той е на Малдивите в момента. Аз виждам тук Йоан Петър. Добре, сега след малко ще се снимам, само да довършим започнатото с момичетата. Как Снежанка е на 566 години? Да, но обаче дядо Коледа е още по-стар. Ама не ми личат. Виждаш ли бръчка тука? Немай да видиш. Какво бихте пожелали на хората, които ни гледат? О, обичайте се, не се бийте. Да се мили към другите. Сега като един добър дядо Коледа ще ви дам. Давайте смело, ако имате смелост. Манджо! Манджо! Манджо, Чао и весели празници! Хо-хо-хо!